Сменили се ви тазобедрената става преди повече от месец и половина, тогава е време да се върнете към нормалната си физическа активност. Аз съм старши рехабилитатор Йордан Климентов в Аджибадем Сити Клиник Умбал Ортопедия. Днес съм с първата група и съм тук, за да ви покажа основни нещица, които касаят късен след оперативен период при смяна на тазобедрена става, и днес тези хора ще бъдат подложени на един фин тормоз. Едни от най-важните упражнения след смяна на тазобедрена става са тези за ротациите в тазобедрена става. Обикновено в ранния след оперативен период избягаме да ги правим, но когато е минал съответния месец и половина, за който сме се събрали тук, вече можем да ги добавим дори със съпротивление и сега ще ви покажа как точно. Вземем един ластик, може и да е такъв, и ако е такъв, плетката е средната. Взимате ластика, прекрачвате го, не го застъпвате все още. Стъпват коленцата на 90 градуса, тук на земята ходилата. Ластика е вдигнат, кръстосваме го. След като го кръстосваме, ето тази част я застъпваме под сводовете на краката. И ето тази кръстоска я вдигаме горе на коленцата. И всъщност вече имаме съпротивление ето тук. И започваме. Изправено гръбче, фащаме се леко отдолу за стола, ако позволява за стабилност. И започваме широко и плавно да извъртаме коленете навън. Като напрежението трябва да бъде усетено някъде тук отстрани в тази. Бавно връщаме ластика, извъртаме силно навън, задържаме винаги поне 2 секунди и контролирано връщаме долу. Гледаме да не потъваме в гръбчето, да сме по-изправени. И въртим тазобедрените стави. Извъртим. Не ходилата, а тук. Ходилата не ходилата. Окей. Като заговорим за ротации, освен външната, която правихме преди малко, има и вътрешна. И показвам примерно упражнение за нея сега. Постилваме си нещо удобно на земя. Взимаме си по едно купче, което може да изглежда по този начин. Трябва да е твърдо. Ако нямате такова, може да измислите каквото и да е. Може да нагънете отдяло, може да сложите шише с вода, ако е достатъчно удобно. Нещо, с което да си помогнете за следното нещо. Лягате на някоя страна. Оперираният ви крак трябва да е от горната. Когато легнете хубаво, краката са хубаво изправени и коляното на оперирания крак се поставя върху това купче. След това, след като всички сме в готова позиция, започваме да дигаме високо петата, въртейки тазобедрената става. Пробваме да не участваме с кръста, както прави дамата тук, а да вдигнем само кръчето. Мускулите, които правят това упражнение, са някъде ето тук дълбоко. Ако си помагаме с тези мускули, не сме с чисто движение. Дигаме, задържаме, изчакваме и тогава връщаме. Гоним височина. Силно и хубаво усещане вътре в тазобедрената става. И не променяме ъгъла в коляното. Просто въртим тазобедрена става. Вътрешна ротация. Това е. Следващото упражнение има за цел да научи отново тялото да прави абдукция в тазобедрената става. Понеже ограниченията след месец и половина са отпаднали, вече можем да лягаме настрани и го правим. Взимаме си нещо меко, постиламе го на земята и лягаме на здравата страна. Оперираният крак трябва да се падне отгоре. Няколко детайла преди да започнем. Когато легнем, хубаво е главата да е отпусната върху ръката под нея. След като изправим хубаво телцето, опитваме леко да го наклоним напред по този начин и да не го мърдаме повече. След това, крака започва да се дига нагоре и много леко назад. Когато правим това, пробваме да не даваме на тялото да ляга назад, правейки го, защото тогава се включват други мускули отпред, а ние не ги искаме. И не си помагаме с кръста. Концентрираме цялото усилие тук в таза. Ето тези мускули трябва да отведат крака нагоре и да го дръпнат много леко назад. Секунда-две пауза горе. Не бързаме. Симулова глава.
Ако сме напреднали достатъчно и се чувстваме уверени, можем да сложим пясъчна турбичка на някой грезен, в случая на оперирания крак, и да си осигурим още повече съпротивление. Полуклекът е прекрасно упражнение, което влияе много добре след смяната зубедрена става. Сега ще ви покажа как да се прави то. Заставаме с удобен на нашия таз разкрач. Няма универсален начин, по който се застава за полуклека. Там, където ни е удобно спонтанно на таза, там е нашия разкрач, който използваме за полуклека. Следващото, което правим, следим дали случайно оперирания крак не е минал мъничко по-напред, защото обикновено мозъка го прави това. Ако е минал по-напред, означава, че го щадим. Трябва да го приберем обратно, да ги видим, че са наравно, да застанем така или така с ръцете, кой където му е удобно, и да започнем бавно и максимално дълбоко да полуклякаме. Правейки това, се стремим да използваме оперирания крак максимално при слизането надолу, да направим секунда пауза и да се изправим нагоре. Когато потъваме надолу, ако имаме огледало е още по-хубаво. Ще следим дали не бягаме от оперирания крак и дали го използваме правилно. Ако се накривяваме на една страна, ще го пазим. А ние търсим да го изборим. Да. Супер. Пауза долу, секунда и бавно връщаме горе. Използваме двата крака еднакво. Последното упражнение за днес е едно леко упражнение за задно бедро. Хващаме ето този ластик и го застъпваме долу. След това хващаме го долу ниско, за да дава съпротивлението, което ни е необходимо. Изправяме тяло и започваме с тазобедрените си стави, с изправен гръб, да накланяме тялото напред по този начин, без да сгъваме много коленете. И с дупето да се изправяме и задното полу също. Посягаме леко напред с ръце и потъваме с изправен гръб и се вдигаме, дърпайки ластик. Ръцете стоят изправени. Не ги дърпаме с нас, когато се качваме нагоре, защото все пак тренираме крака, а не ръце. Потъваме. Краката са полуправи, не заключени и не клекнали ниско. Изправяме. Окей. Ако нямаме ластик и имаме две гири вършат същата работа. Не си мислете обаче, че 5 упражнения са напълно достатъчни. В груповите ни занимания тук има още много, което имам да покажа. Звънете на телефон звезда 5544 с опция ортопедия, запишете си при нас и заповядайте.